Международният фестивал на фантастичното кино тази година се проведе в Южна Корея. Интересното е, че голямата награда за късометражно кино взе филм, генериран от изкуствен интелект. Кинофестивалът е известен със своята международна и азиатска кинопрограма, но подробностите ще научите каква е изненада от нашият ководещ Иван, който е станал с помощта на изкуствения интелект. Иване, ти си. Филмът, който грабна голямата награда от 11 000 долара, носи заглавието «Къде отиват бабите, когато се изгубят?». Сюжетът му се върти около гледната точка на децата, когато се сблъскат със смъртта на свой близък. Разказът е на дете. Гласът, персонажите и ефектите са генерирани от изкуствен интелект. Късометражният филм е дело на френския режисьор Лео Канон. Вмъкването на AI във фестивала в Бучеон е нестандартно решение на фона на миналогодишната стачка на сценаристи и актьори в Холивуд. През лятото на 2023 година десетки филми, сериали и телевизионни предавания бяха поставени на пауза, а стачката се превърна в най-голямата в историята на Холивуд. Исканията на актьорите и сценаристите бяха за по-добро заплащане и регулация на употребата на изкуствен интелект. Директорът на фестивала в Южна Корея Шин Чул твърди, че събитието има за цел да предостави поле за изява на режисьори, които да могат свободно да творят, без да се чувстват финансово ограничени. AI създаде нова епоха в киното, епоха на равенство, в която движещата сила няма да бъде размерът на бюджета, а силата на въображението. Вижте сега в превод филма «Къде отиват бабите, когато се изгубят?». I lost my grandma. Загубих баба си, но се чудя къде отиват бабите, когато се загубят. Може би те вървят заедно с другите изчезнали баби към тайна земя. Място, което е толкова далече, че дори нашите карти не могат да го открият. Земя, на която те стават толкова високи и толкова силни, че накрая се превръщат в красиви дървета, големи айсберги и гигантски планини. Понякога те се превръщат в уютни къщи. Чух някой да казва, че истината е, че се превръщат в прах. Не съм сигурна, може би и това правят, не съм експерт. Само знам, че накрая нашите баби се превръщат в самия свят. Да се чудя къде е моята баба. Не знам, но мога да я усетя, че е наблизо. Нейният аромат е във всяко цвете, което подуша, във всяка вълна на морето и мога да чуя гласа й, как пее във вятъра. Бабо, надявам се, че където и да си, ти също можеш да ме усетиш, да почувстваш цялата любов, която изпитвам към теб. 15 заглавия участваха в надпреварата. В класацията се наредиха и 4 филма от страната домакин Южна Корея, сред които спечелилият наградата на AI Film Festival в Дубай за още една тиква на Ханс Вон Куон. Режисьорът разкри пред публиката, че направата на филма му е отнела само 5 дни благодарение на изкуствения интелект. Лентата е хорър с зловещи звуци, много кръв и ужас, генерирани изцяло с ефекти и звуци от изкуствения интелект. Вижте част от 3-минутния филм. Имало едно време една стара двойка от село в Корея. Те управлявали ферма за тикви. Историята разказва, че те са доживели до дълбока старост. Разбира се, пратениците на смъртта не биха пропуснали тази новина. Накрая един ден, пратеникът на смъртта посети старата двойка фермери, за да поеме душите им. Но какво се случи? Време е да ви отведа на другия свят. Имаш право. Време е. Нека все пак те почерпя сястие преди да тръгнем. Искаш ли тиквена супа? Пратеникът на смъртта никога не е бил посрещан с такава добрина. Тиквената супа била изключително вкусна. Той не спирал да еде от нея. Ял. Колкото повече едял от нея, толкова повече му се дояждало. Изведнъж той осъзнал, че нещо не е наред, но вече било твърде късно да се откаже и молял своите домакини за още и още от супата. Накрая пратеникът умрял.
Семейството фермери погребало тялото на пратеника и се наслаждавали на победата си. Така тиквите започнали да растат по-бързо, използвайки тялото на пратеника като тор. Новите тикви били толкова вкусни, че всеки, който опитва от тиквите, не можел да спре да яде и започвал да халюционира до смърт. Crows scavenged cursed pumpkins left on the farm. До ден днешен пратеник на смъртта навестявал семейството и всеки един от тях повтарял съдбата на първия, умирал от престърстяването си към тиквената супа. Постепенно фермата за тикви на двойката ставала все по-зловеща и негостоприемна. Прокълнатите тикви достигали до етап, в който ставали едно цяло с плашилото и накрая самите плашила сварили семейството в тиквена супа. Зловеща смърт. Така ключът към вечният им живот се превърнал в ключ към ада. Не бъдете лакоми. Не взимайте шоколада, който ви дават на Хелуин от лакомия. Това ли е краят? Какво се е случило с тиквите, които са останали след това? Всичко, което знам за тях е, че дръжката на тези тикви е лилава. Надявам се скоро филм, направен от изкуствен интелект, да стъпи и на червения килим и грабне Оскар. Това време наближава. Очаквам го.